Оркестър, внимание! Добър вечер на всички! Следва един специален поздрав за Васо, циганския Ешрефтек. Васо! Тази песен е от сърце, с много уважение, здраве, късмет и берекет. Нека Бог пази теб и цялото ти семейство. Нека домът ти бъде пълен с радост, любов и благополучие. Да си жив и здрав, винаги усмихнат и заобиколен от верни приятели. Ешрефтек, Ешрефтек, ей, Васо, Ешрефтек, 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 жив и здрав бъди навек. За Васо тази вечер свири оркестърът. Нека музиката да не спира, нека всички станат на крака, да играят, да пеят и да се веселят. Нека чашите се вдигнат за здравето на Васо, за неговото семейство и за всички приятели. Ешрефтек, Ешрефтек, ей, Васо, Ешрефтек, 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 с много здраве и късмет. Да има берекет в дома ти, любов в сърцето ти и уважение навсякъде, където отидеш. Нека всяка твоя мечта се сбъдва, а всеки ден да ти носи радост и успех. И сега всички заедно. Ешрефтек, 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 за Васо тази песен е. Ешрефтек, айде, оркестър за Васо, циганския Ешрефтек, на здраве.